Здравейте! Днес ви представяме Grand Tourer, легендарният Honda Goldwing в неговото ново поколение за 2018 година. Това е най-близката машина на две колела до лек автомобил, при това до луксозен лек автомобил. Двигателят, освен че е произведение на изкуството, е с обем цели 1800 кубически сантиметра. Той е 6-цилиндров, боксеров. Виждате тук 3 цилиндъра, разположени в равнина, от другата страна са другите 3 цилиндъра. Този модел е станал доста по-втален и малко по-олекотен в сравнение със своя предшественик. В зависимост от версията, теглото му е намалено с до 48 кг. Въпреки това, този автобус тежи 383 кг. Сега това е най-луксозната версия на този мотор, с тази супер комфортна седалка за втори пасажир, с 7-степенна автоматична трансмисия. Какво да ви кажа за този мотор? Неговият 1.8 двигател, 6-цилиндров боксер, разполага с мощност от 126 конски сили от 5500 оборота, но не тя е най-впечатляващата. Най-впечатляващата случай е въртящият момент от цели 170 Нм, които са ви налични от 4500 оборота. Тоест, този мотор тегли много яко, както може сами да видите в момента. Този тип машини са любими на хората в Съединените щати и може би не по тази причина точно този мотоциклет е произведен там. Легендарният круизър на Honda е станал много по-повратлив и много по-лесен за управление, много по-динамичен, благодарение на изцяло новия си дизайн. Рамата му е алуминиева, двигателят и рамата са едновременно създавани, за да могат да паснат просто перфектно едно с друго и да направят тази изключително комфортна за езда полза, която в момента имаме новия Goldwing. Като видите мотоциклет с подобни габарити, вярно, той е доста по-плесен и доста по-динамично изглеждащ, отколкото своя предшественик, но все пак си мислите, че това ще е един круизен кораб и няма кой знае колко приятен за каране, но това далеч не е така. Така балансирана машина, че се чувства изключително приятно и лека при управление. Даже може да се забавлявате с нея. Ето в момента сме на 7 скорост, на скоростната кутия, автоматичната с двойния съединител. И си караме спокойно. Колкото и да е огромен, колкото и да е тежък, този мотоциклет също е доста удобен и лек за каране. Виждате каква хубава динамична позиция има в езда. Дори може да лягате, ако желаете, можете да релаксирате. Маневреността му е просто впечатляваща за такива габарити. Много приятно се накланя в завой. Ще не усещате тази огромна маса, благодарение на баланса. Също това, което трябва да се подчертае, е, че няма никакво гмуркане на предницата при използване на спирачката. Тя е изключително мощна, няма как да бъде друго яче с тези габарити. Но конструкцията на предното окачване е нещо изключително високотехнологично. То е част от рамата на мотоциклета. Не е навилка, както повечето мотоциклети, с алуминиево рамо е. И така е, то е сложно. Аз не мога да го обясня точно какво представлява технически, но ефектът е такъв, че при използване на спирачката гмуркането е почти неутрализирано. Спирачките, по принцип знаете, че за такъв тип машини може би трябва да се използва повече задната спирачка, защото центъра на тежестта на мотоциклета е насочен назад. В случая от Honda са направили така задната спирачка, че когато я натиснете,
тя прехвърля спирачно усилие и към предната, за да балансира мотоциклета и за да няма гмуркания. В принцип, задна спирачка гмуркания няма, но това важи и за предната. Използвате ли предната, също прехвърля спирачно усилие. Също така, може би очаквате от 1.8 боксеров двигател, 6 цилиндров, висок разход на гориво. Не е висок. В момента на борд компютъра пише 7,7 литра на 100 км, което за подобна машина си е съвсем в реда на нещата. А производителят се обещава, че може да намалите тази консумация до едва 5,5 литра. И наистина, като имате предвид, че вече от 1000 кубикови машини, че и по-малко вадят огромни коне, 160-200, че и нагоре, от този 1.8 двигател, има вече колите не ги правят с такива двигатели, 6 цилиндров, той толкова е отпуснат, отхлабен с 126 конски сили едва и той не се натоварва. На такъв път той изобщо не се натоварва. Почива си, не се вкарва в високи обороти и си круизвате, а тяга има благодарение на този 170 Нм въртящ момент, имате колкото пожелаете. Просто такъв мощен ритник, че просто няма на къде. Имате и режими на шофиране. Тур, на който сме в момента. Ето тук се сменяте от това копченце на дясната ръкохватка. В момента сме на тур. Имате, разбира се, спортен. Имате и един икономичен, който намалява още консумацията на гориво. И разбира се, за дъжд. Това, което на мен ми прави впечатление, е това, което пише ето тук. Този мотоциклет има въздушна възглавница. Аз като ви казвам, че е изключително близо до автомобилите, въздушна възглавница, имате 7-инчов цветен екран с 8 нива на яркост според условията, в които шофирате. Имате си борд компютър, имате система за потегляне по наклон, която ви подпомага. Много интересно, когато автоматичната трансмисия искате да минете в ръчен режим, тук имате едно копченце плюс и от другата страна копче минус. С тях сменяте ръчно предавките. Интересно, истината е доста удобно, пробвах го. За машина с такива габарити, с такова тегло има още нещо много важно. Това е асистента за задна скорост и за бавно маневриране напред. Сега ще го запазя да видите. Включва се като стиснете спирачката и натиснете ето това бутонче тук. Натискате го и ето тук ви излиза тази иконка. И сега, също както в ръчен режим на автоматика, натискате минуса и мотора тръгва назад. Това е много удобно при маневриране. След това натискате плюса и мотора тръгва с бавна скорост напред. Все пак едва ли някой има желание да бута ръчно едни 380 кг. Другото, което е много важно да се подчертае, е, че този мотоциклет е супер удобен за втори пасажир. Освен за водача, който има подгряване на седалката и на ръкохватката, пътника може от тук да си настройва сам температурата на седалката. Има си тон колони за него, това кресло е изключително удобно. От другата страна пък може да ръководи аудиосистемата, да си усилва, да си сменя източниците, да си сменя песните. Ето тук имате една флашка, с която може да си сложите музика. Този багажник е с обем от 50 литра. Доста удобен, може да сложите доста вещи, както виждате цяла каска се събира. Страничните куфари пък са всеки с обем от 30 литра. Така получавате един багажен обем от цели 110 литра, който въпреки че е намален в сравнение с предишния Goldwing е доста функционален и може да вземате изключително много неща с вас. Трябва да се подчертае, че всичко, което виждате отваряне-затваряне е keyless. Ключът ми е в джоба, между другото сам по себе си е много красив. А тук може да отваряте и заключвате мотоциклета, да му включвате светлините или да деактивирате ключа. Багажниците по едно бутонче се отварят, ето тук страничното, само натискате бутончето, с тия ключеви да е в джоба, иначе стоят заключени.
машина с подобни технологии, разбира се, няма как да бъде ефтина. За най-ниско оборудваният мотоциклет, който е с 6 степена ръчна скорост на кутия, не е с 7 степена автоматика. Този цената започва от 49 000 лева. Точно този е приблизително 69 000 лева, а това е топ оборудването, като разбира се са добавени някои опции, като airbag, като ето тези халогени, ето тук с двигателя, които наистина изглеждат страхотно, когато ги светнете и пътувате. И не ви остава нищо друго, освен да запалите, да потеглите на дълъг път и да се наслаждавате на изключително огромен пробег километри без никаква умора. Може би най-удобната машина за дълъг път, която съм карал до момента.